Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с Новинарник. Аз, Цветан Василев, съм водещ, понеже напоследък пускам всички видеа и разпространявам всички новини в държавата. Секретарке, дай ми списъка с гостите. Бареков няма ли да идва днес? Тук съм, шефе. Да предложа кафенце? Така, сега сменяме водещия на Новинарник, защото аз имам да отговарям на още въпроси на народа. Само, че някой трябва да ми ги зададе. Я ми дайте тук един хикимян. Господин Борисов, какво ще направите? Магистрали! Относно здравната система... Магистрали! И тук добре, но в земеделския сектор... Магистрали! Няма къде да ви барне човек, господин Борисов. Добър вечер и от мен, Волен Сидеров. Дошъл съм да се оплача, защото никой не ме попита как прекарах на парада в Москва. Ето вижте. Расия! Расия! Ти защо не скандираш, бе? Соросоид ли си, а? Антибългарин ли си, а? Турчен ли си, а? Извини се! Извини се! Извини се веднага, бе! Какъв си, бе? Аз съм Стивен Сегал. Не викай, ако не ти се вика. Ето, Сандич, гладен ли си? Аман от политика. Доредих се най-накрая и аз да водя Новинарник. Само и само да ви пусна следващата новина за ескимосчето. Сине, трябва да ти споделим една неприятна новина. Да, не. Ти си осиновен. Това ли е, бе, мамо? Няма проблеми. Сега следва спорт. Да, спорт. Пак съм аз. Понеже певецът Джорджано твърди, че никога не се е срещал с мен, искам да го съсипя с следващия автентичен запис. Отиваме на Купон, ще се кълчим до сутринта. Отиваме на Купон до сутринта. Уважаеми зрители, останете с времето. Може би и ти, може би и аз, заедно направихме грешка.